Значи, баща ми е сириец, майка ми е българка, роден съм тук в България. Завършил съм си средното образование в Сирия и след това се преместих тук в България да живея. Баща ми до момента живее в Сирия, в град на име Рака. Мисля, че страхът е на лице навсякъде. В смисъл, страхът държи тези хора под властта на ислямска държава. Ще кажа една шега, тъй като баща ми живее там и той каза, че в момента човек, ако намери 1 килограм злато, така някъде, по път, той няма да посмее да го дигне. Единственото нещо, което ще направи, ще го дигне така, ще каже: хора, някой дали си е загубил килограм злато. Глави се сечат почти, да не кажа всеки ден, ама всяка седмица. Ръце, крака и понякога просто слагат хората на кръст за няколко дни в обществен площад и така си стои трупа или главата и по този начин просто вкарват страх и респект в населението, което е останало в Рака. Рака като град преди войната около 800 хиляди човека са живели там, в момента са около 250 и то голяма част от тях са изселници от други по-застрашени места. Така че хората, които са останали в Рака, те или нямат къде да ходят, или нямат пари, или просто такъв им техния избор. Той ми звъни по Viber или по Skype. Връзката е отвратителна, но по този начин аз знам, че още е жив. Понякога имаме така шанс да говорим 5-10 минути, тъй като използваме българския всички наши връзки и той си позволява да ми говори някои неща, които може да ми ги сподели на арабски, тъй като се шпионира и се следи всяка дума в съответния интернет клуб. Интернетът, аз не знам, тук имаме безжичен, 3G, там имат някакви сателитен интернет. Никога не съм го виждал, аз честно казано, но е достъпен в интернет клубовете, които са под контрол от исламска държава. Следят абсолютно всичко. Даже, не знам, има една страница в Фейсбук, сега в директен превод на български се казва Рака се коли или е колят. Не знам дали ви е известна тази страница. Много медии следят, в смисъл, тъй като живея в Холандия, знам, че няколко медии са писали за тази страница. И тези хора са жителите на Рака, които не са съгласни с това, което се случва, и следят и пишат какво се случва в Рака. Миналия месец 2 от хората, които поддържат този сайт, бяха убити в Турция, обезглавени. Така че се следи и се знае. Мисля, че преди 2 или 3 дни едно момиче пак беше обезглавено в един площад, защото е пускала някакви новини, вести от Рака към свободния свят. Ако си мухамеданин и излезеш извън пределите на така наречената исламска държава, ти значи си предател по някакъв си начин. И това означава, че те ти конфискуват цялото имущество. Абсолютно всичко. Ако си християнин, още по-зле. Немалко пъти съм му казвал: продавай всичките тези имоти, които имаш. Но той ми отговаря с 2 думи. Аз съм християнин, ако имота струва 10, сега във време на война струва 5, а ако съм християнин струва 1. Така че аз искам да си оставя тези имоти, те са апартаменти, магазини и те му вкарват някакъв доход и си живее човека там и си плаща конкретната такса, която се налага на всеки християнин. Поначало в Рака християни няма. Всички са изселници от други градове, защото Рака така е на едно комуникативно местенце и доста хора са се изселили от други градове. И повечето християни, които са живели едно време в Рака, се върнали там, къде са си живели преди, но има някои хора, които са си направили вече бизнес, работа, имоти и те си продължават да живеят там. Мъжете, жени и деца са вече на по-сигурни места и където може живота да си продължава по нормален начин.
Значи, има три вида такси за християните, зависи от твоето финансово положение. Баща ми е заможен и плаща 4 златни динара. 4 златни динара, това са може би 7-8 грама злато годишно. И срещу конкретната такса те му осигуряват закрила или в смисъл, знам, че има някакъв документ с печат от там съответната, не знам коя институция, че ти си платил и по този начин никой не те закача. Интересни факти, но например преди няколко години, когато Ислямска държава превзе Рака, един от моите много близки приятели избяга в друг град и той ми каза, Рака изглежда като филм от средновековието. Значи, исламистите си имат, мисля, че повечето хората са запознати с външния вид, ни дълги бради, с едни такива роби къси, като муджахидините в Афганистан едно време. А това за сирийца не е нормално. В смисъл, това е наистина буквално изглежда като средновековие. Забранено е за мъжете да си постригват косата. Забранено е да се бръснеш. Трябва всички да са с бради. В момента, който джамията викне там за конкретната молитва, напускаш всичко и тичаш към джамията, иначе те наказват. Най-страшното е при жените, защото в момента нито една жена не може да излезе на улица или да ходи до съседка, или да ходи до болница, или до лекар, или каквото и да е случая. Забранено е да излезе без така нареченият човек, който е член на нейно семейство, или баща, син, брат, мъж. Сама не може да излезе. Излезе ли с някой от тези хора, които ви изброих вече, трябва да е изцяло в черно. Изцяло в черно това означава, че включително и лицето й, няма значение възрастта, дали си най-красивото момиче с най-хубавото лице или си баба на 80 години. Това е. В Рака има вече не само така мъже военни, а има жени. Те не са военни, в смисъл не воюват на фронтовете, а те просто държат контрола на жените, които са в Рака. В смисъл, ако си така нещо излязло или ръка се показва, идва жена с пръчка и те тупка по гърба, тук я си скри ръката, я си скри кръка, я си скри лицето, тук ти излиза един косъм и тези жени се намират на пазара, на обществените места, там където другите жени ходят да пазаруват.